Тайната на добре изглеждащата кухня е затворените обеми да имат еднакви размери, да има сравнително добър ритъм, но мой любим подхват е да разбивам този ритъм с шкафове с открити рафтове. Препоръчвам винаги да се избере вграден аспиратор, защото човек може да използва пространството около него. Много са разработили много хубави модули за вграждане на аспиратор. Първо, тялото е вградено, то не е особено красиво и не се виждат неговите части. Второто нещо, с тази система от алуминиеви плитки рафтове е усвоено пространството, обособено е за подправки. Всички празни места около аспиратора са усвоени, така че да може да бъде функционално и удобно. Великолепно е, когато домакинята има толкова много подправки.